Днес празнуваме два празника в едно, Свети Валентин и Трифон Зарезан, във връзка с Деня на любовта. 3 купидона обикаляха цяла София и раздадоха на над 50 влюбени двойки подаръци. Веселина Геннадиева е на 28 години и работи в кол-център. Повече от половин година тя е щастливо обвързана с Николай, който днес реши да я изненада по един по-нестандартен начин. От кого е този подарък? От мой приятел. Очаквахте ли го? Не, честно казано, не. Изненада ли ви и вие какво сте му подготвили за празника? Да, много ме изненада. Аз го изненадах още с нощи. С какво? С подарък. Розов и лила. Класическата червена роза, задължителната за деня бутилка вино, кутия шоколадови бомбони и лично послание върху папирус. Това са само част от нещата, които пратениците на любовта, облечени като амур, подаряват на развълнуваните влюбени. При всички положения работата на Купидона е много тежка, на Свети Валентин основно. И за днешния ден имаме адски много места, които трябва да посетим. Бързаме супер много. Не е чак толкова тежка, обаче много е приятна, защото основната работа на Купидона е да разнася любов и да носи любов на хората. Тази услуга струва 30 лева с предварителна заявка за Деня на любовта. Но съвсем скоро създателите планират възможността да зарадвате любимите си хора по този начин през всеки един ден от годината за сумата от 50-60 лева.